6 часа гладиаторски битки. Това обещават организаторите на международния турнир Spartacus Fighting Championship. Шестото му издание е тази събота, 13 януари, в зала Арена Армеец. Програмата ще предложи много битки, включително между български бойци и топ състезатели от чужбина. Общо 14 професионални битки, 11 ММА срещи, 2 срещи по правилника на К1 и 1 Muay Thai. Четирите главни битки ще са за шампионски титли на организацията. Главен двубой на вечерта ще е битката между българският топ състезател по Muay Thai Антон Петров и италианецът Николае Бурдиан. Петров ще излезе пред българска публика за първи път от 10 години. Тренирам всеки път едно и също, моя стил. Напред, газене и мачкане. Една от големите ни ММА надежди, Владислав Генов, също рядко се бие пред родна публика. В международните вериги активът му е 7 победи и 2 поражения, а сега разчита на подготовка под ръководството на близнака Росен Димитров. Негов съперник ще бъде англичанина Мики Милър. Като цяло галата е доста сериозно организирана и със сигурност ще бъде едно голямо шоу. Но за мен лично това да се бия пред родна публика ще бъде голямо предизвикателство, тъй като повечето ми участия са зад граница. Европейският и многократен републикански шампион по свободна борба Калян Колев ще опита да продължи 100%-вата си успеваемост в ММА. До сега той има 4 победи от 4 мача. Колев се похвали, че е сменил клуба и води различна подготовка. Различни методи, различни тренировки, които не съм правил до сега. Мисля, че стилът ми ще е съвсем различен на тази среща. Негов съперник ще е българин Георги Георгиев. Голяма зала, очакват се фенове. Да. Гледам да не го мисля толкова много, защото все пак излизаме да се биеме, не да гледаме публиката. На галата ще има и абсолютни дебютанти. Такъв Атанас Запрянов, който ще излезе срещу Борислав Трайков при 90 кг. Какво искаш да се случи на 13-ти, освен, разбира се, да победиш? Ми искам да се случи нокаут. И сумист ще се пробва. Дебютантът Антонио Грозев излезе срещу сърбина Войслав Яничевич. Аз от 4 години се занимавам с сумо. Уча в Националната спортна академия, с тази специалност съм влезнал, тренерски профил, и не знам, смятам, че разнообразие, харесва ми различното и реших да се пробвам, имам тази възможност и реших да се пробвам на галата вечер. Галата този път е кръстена „Българи срещу света“. Нашите бойци се надяват да защитят родната чест, като Симеон Минчев, който излиза срещу грък. Искам да се представя добре и да се гордея с това, че съм българин, да триумфираме с три багреника накрая, както казах, всички състезатели да успееме и да защитим титулата на България. Седма победа в осмата си среща ще търси Живко Стоименов, който има за опонент португалеца Фалконет Лопес. Подготвени сме на макс, излизаме 100% за победа. Приканвам всички български фенове да дойдат на това събитие, защото наистина това ще е, смело мога да кажа, най-мащабното събитие тук някога у нас по ММА е правено. Професионалната гала вечер ще стартира с турнир между представители от 6 топ клуба по ММА в страната. Левски София, Питбул с ММА, Ханас Прух, Були Тим, БНО Шипка и Здрав дух, здраво тяло. Шампионски двубой ще се играе в К1 между Даниел Илиев и италянеца Джузепе Дел Доменико. А една от най-очакваните битки е между бившият футболист Даниел Златков и телевизионният водещ Наско Михайлов.